Здравейте, аз съм доцент Василев от Urology.bg и темата на днешното ни видео е кръвта в урината и ще ви разкажа кои са най-честите и най-страшните причини за нея, а в края ще ви дам няколко препоръки какво да правите, ако вие или ваш близък имате този проблем. Така че изгледайте видеото ни до край, мисля, че ще ви бъде полезно. Да започнем с най-честите. Например, циститът. Това е една от най-честите причини за кръв в урината и едва ли има жена, която да не е страдала от него. Циститът представлява инфекция на пикочен мехур и протича много типично с парене, често и мъчително уриниране и много често има и кръв в урината. Въпреки, че е много неприятен, циститът категорично не е страшна болест и се лекува бързо и лесно с антибиотици, без да крие някакви рискове, като много често симптомите отминават веднага след първия час от приема на първата таблетка антибиотика. Другата честа причина за кръв в урината са камъните. Тоест, ако имате камъни в бъбреците, бихте могли да имате и хематурия. Например, големите камъни по принцип не болят, но биха могли да предизвикат кървене, особено при физическо натоварване или някакъв вид спорт. От друга страна пък, малките камъчета, които предизвикат така наречената бъбречна криза, когато тръгнат да излизат от бъбрека надолу по канала, също биха могли да предизвикат кръв в урината. Камъните, въпреки че не са приятни, не са много страшна болест и обикновено след излекуването им, хематурията и кръвта в урината спират. Следващата честа причина за хематурията е увеличената простата при възрастните мъже или така наречената доброкачествена простатна хиперплазия. Това не е рак и не е страшна болест и затова по-скоро го наричаме състояние, от което страдат повечето възрастни мъже над 60-70 годишна възраст. Най-често то предизвиква затруднено, често или нощно уриниране, но освен тях може да има и кръв в урината. И така, да направим кратко резюме до тук. Инфекциите, камъните и увеличената простата представляват около 90% от случаите на кръв в урината. И както видяхте, те не са чак толкова страшни и не крият особени рискове. За съжаление обаче, в около 10% от случаите, хематурията може да е признак и на сериозен и опасен проблем и тук дойде време да кажем и някакво думи вече и за страшните причини за кръв в урината. На първо място това са туморите или ракът на пикочен мехур. Тук става въпрос за много типична макроскопска хематурия, т.е. урината е видимо червена, като в повечето случаи не е съпроводена от болки, парене или някакви други оплаквания. Много типично при туморите на пикочен мехур е, че кървенето се появява от време на време, е така от нищото и после от само себе си минава за 2-3 дни. Това естествено успокоява пациентите, още повече когато нямат никакви други оплаквания, като парене или болка, и те решават, че проблема не е сериозен. А всъщност е точно обратното, защото когато говорим за кръв в урината, наличието на допълнителните оплаквания, като болка, парене или трудно уриниране, са по-скоро добри признаци и липсата им е по-скоро притеснителен признак, особено ако става въпрос за мъж над 60 години и пушач. Защо? Ами защото ракът на пикочен мехур засяга 4 пъти по-често мъжете, най-често след 60 годишна възраст, а тютюнопушенето е доказано най-големия рисков фактор. Разбира се, има и други причини за хематурия, като рак на бъбрека или рак на простатата, например, но при тях кървенето не е чак толкова чест и типичен синдром и обикновено ги откриваме случайно по повод на някакви други различни оплаквания, вече различни от кръва в урината. Между другото, знаете ли, че една капка кръв оцветява 1 литър урина в розово? И други интересен факт е, че в 99,99% от случаите червеният цвят на урината, когато тя е червена, се дължи именно на кръв в нея, а не на консумация на
цвекло, череши, вино или нещо друго, както често погрешно се опитват да се успокоят пациентите. А сега, как се открива и доказва кръвта в урината? Най-сигурно това става чрез лабораторно изследване на урината, като е достатъчно да занесете шишенце с нея до най-близката лаборатория, а резултатите обикновено са готови до 1-2 часа. И сега дойде време да ви дам няколко съвета какво да правите, ако имате кръв в урината. Кръвта циркулира в тялото от раждането до последния час на човека и природата е направила цвета и червен именно с цел да ни предупреди, че с нас се случва нещо опасно или нередно в момента, когато я видим със собствените си очи. Кръвта в урината в 9 от 10 от случаите е признак на не чак толкова страшна болест, но без преглед при уролог няма как да бъдем сигурни. А прегледа нито е страшен, нито е болезнен, нито е продължителен, но той е от изключително важно значение за ранната диагностика на причината за хематурия, защото за каквато и болест да става въпрос, дали е банална или страшна, раното й откриване е от най-голямо значение за последващото успешно лечение. Надявам се да не съм ви изплашил и стресирал с това видео. Целта ми беше по-скоро точно обратното и ще се радвам, ако съм успял поне малко да успокоя и помогна на тези от вас, които треперят от ужас, докато го гледат в момента, защото, например, имат кръв в урината. Ако сте научили нещо от него, моля, харесайте го и го споделете на своите близки и приятели, защото всички имаме полза от малко допълнителна медицинска информация. Разбира се, ако имате въпроси, не се колебайте да ни пишете долу в коментарите, ще се постараем да ви отговорим максимално бързо и изчерпателно. Благодаря, че ни гледахте. До скоро в следващото ни видео, а до тогава пазете се и бъдете здрави!